Здравейте, приятели! Напазарувахме от Lidl само за 2 евро и 55 цента. Ето демонстрирам. Или бившите 4,99 лева. Да видим какво има тук вътре. Калуян не влиза в тази цена. Така, момент само. Ако искате, пуснете си го малко на бърз кадър, докато махна мрежичката от покупките. Така, готов съм. Имаме малко банани, които ги понатиснах малко при пренасенето, затова са така легави. Един се разтече и съм го изхвърлил. Общо тук са 6, като един съм изхвърлил, значи са били 7. Слагам ги тук. Така, имате палец от коко. Имаме една марулка, която не е супер свежа, но е някак си... Мисля, като махнем крайните листа, ще може да стане една салатка. Така. Един патладжан в много добро състояние, според мен. Така. Ряпа. 1 брой. 2 броя. 3 броя. Леко са омекнали, но с... ако веднага ги нарежем и ги направим на нещо, ще станат топ. Така. Това трябва да е... Цвекло ли е това? Това май е цвекло. Имаме 2 броя. И отново имате палец от коко, явно обича цвекло. Така. Имаме зелена чушка. 2 броя. Нещо като камба, мини камба. Дърни си палеца за малко. Тази е малко мека, а тази е малко наранена. Но да кажем, че стават. Един чесън, стар чесън, в страхотно състояние. Може би друг вид ряпа? Не знам, не ги познавам много. Може би предното ще да е било лабаш, пък това ряпа, не знам, това изглежда добре. Ябълка, тя малко е взела дава. С поизрязване ще стане работата. Ябълка и тази е взела дава, ама бива. Дай, какво да кажа? За 2,55. И тук имаме грозде. Момент! Изненада! Още едно такова зелено. Камбесто. Грозде, което изглежда добре. Даже много добре изглежда. Само ще го пробвам да видим дали... Сега това ще е без семки. Няма семки. Топ грозде. Даже имаме 2 пликчета с грозде. Ето грозде. Така, слагам го в тях. И имаме още 3 грозденца. Бонус.